бърз и ефективен метод за подобряване на циркулация във вътрешни органи чрез акупресура. Това е масаж на активно-биологични точки, който всеки сам може да направи навсякъде, където се намира, и изключително подобрява и циркулацията, и цялостното състояние, как се чувствате, и може да се отрази дори успокоително и на вашите емоции. Акупресурните точки са известни много отдавна в китайската медицина, се прилагат от хилядолетия. Сега ще ви покажа някои от най-популярните, чрез които може да си помогнете сами. Акупресурата се осъществява чрез вашите собствени ръце с лек натиск на пръстите и кръгови движения. Първата активно-биологична точка, която ще ви споделя днес, това е тази в началото на веждите. 5 или 6 кръгчета в една посока, после в другата. Може да ги правите заедно в противоположни, може и отделно. Следващата е тук, на слепоочията. Тук натискът е малко по-малък. 5-6 в едната посока, 5-6 в другата. Дори да направите и по-малко, няма проблем. Тялото веднага усеща. Другата е тук. Тук натиска може да бъде малко по-голям. Следващата е тук в брадичката, в основата на брадичката. Тук точно пред ушите ще усетите веднага подобрение на цялостното си състояние. Може и лек масаж на самите уши. Може кръгови движения на ушите. Както знаете, нервните окончания на лицето, стъпалата и ръцете са най-много. И този масаж и тези точки веднага се отразяват на цялостното състояние на тялото. Масажирате тези точки всеки ден, особено при умствена работа. Ще видите, ще се чувствате по-добре и по-енергични почти веднага.